Защо да избера шините за домашно избелване? Шините за домашно избелване са безболезнен и безвреден вариант за избелване на вашите зъби. Системата за избелване се използва много лесно. Може да я използвате във всеки един удобен за вас час или във време, в което четете книга, слушате музика или правите нещо любимо за вас. В рамките на 10 дни вие ще получите по-бяла усмивка, на която ще се радвате поне 6 месеца. И ако зъбите в последствие започнат да пожълтяват, тогава вие може да използвате отново гелчето, без дори да посещавате зъболекар.